В това видео ще ви покажа как да работите с админ панела на сайта за недвижими имоти. Как да добавите имот? Като изберете бутона Добави имот, избирате местоположението на района, в случая България, областта, в която се намира имота. Може да изберете и населено място, в случая район. Избирате вида на имота. Сега ще качим една къща. Избираме радиобутона къща. Задаваме цената им в евро. Може да зададете цена за квадратен метър. Може да попълните и квадратура, избор на етаж, дворно място, броя на стаите, броя бани. Тези полета може да ги попълните в случай, че знаете опциите на имота. Записваме на трите езика заглавие на самия имот, който в момента ще се казва луксозна къща. С изглед към морето. Попълваме и на английски и на руски заглавието. Особености на имота. Тук имате възможност да изберете от посочените в системата особености на имотите, като може да добавяте собствени особености на имотите. За този имот ще изберем неговите характеристики, които ще се виждат в обявата. Попълваме допълнителна информация за имота, т.е. описанието на имота. Попълваме ги и на английски и на руски. Как да добавим снимки към имота? От бутона Добави снимка. Избираме снимките, които да качим. Как да направим заглавната снимка, като я привлачим да е първа избраната от нас снимка. Може да вградите и видеоклип, да изберете каква да е позицията на имота, нови имоти, може да е в ексклузивни имоти, статуса на имота също, дали е зает, свободен. Имаме и брояч на вижданията на обявата, да изберем кой е брокера към обявата. Информацията, която ще попълните в зеленото каре, се вижда само в админ панела. Може да попълните името на собственика на имота, неговия телефон, вътрешна информация. Също така и мета описанията. Мета информацията се вижда само в админ панела. Може да попълните мета заглавие, мета описание и мета ключови думи. И натискаме бутона Публикувай обявата за имот, за да бъде видима тя в сайта. Ето е създадената от нас обява. Може да я направим невидима за сайта, като я деактивираме. Може да редактираме обявата от бутона с молива. Да не се вижда обявата, т.е. да не е активна, от бутона на пауза и ОК. И ви изписва съобщение, че имота беше деактивиран успешно. Да видим как изглежда в админ панела. Със състояние неактивно. Ако искаме отново да го активираме, имота е активиран успешно. От Хикса може да се изтриват обявите.
Хоризонталното меню в сайта може да се редактира от админ панела от тази част хоризонтално меню. Това са активните в момента бутони в хоризонталното меню. От настройки може да създадем нова категория в менюто. Може да препраща към външен линк, като въведем URL адреса, или да се отваря в нов прозорец, ако дадем отметка на тази опция. Име на категорията, примерно галерия. Текста, който ще се визуализира в страницата. Име на категорията на английски. И съдържание също на английски може да запишете. И запазваме промените. Ще видим страницата е създадена. В момента галерия. И да видим в сайта. Ето бутонът галерия се е появил. Може да редактираме и да изтриваме страниците или да ги правим неактивни по същия начин. От редакция махаме отметката на активна и тя ще бъде неактивна. Вертикалното меню в сайта, това меню, може да се редактира, да се добавят нови категории и линкове от добави категория по същия начин. Ввеждаме име на страницата, съдържанието в нея и запазваме промените. Футър менюто в сайта се намира най-отдолу. Тези линкове, които са въведени в момента, може да бъдат добавени и изтривани. От тук да ги редактирате и изтривате. Има възможност. Топ меню са линковете в сайта, които са в горната част. Линк 1, 2, 3. По същият начин могат да бъдат добавени нови линкове и от настройки да бъдат редактирани и изтривани. Как да добавим новина в сайта? От бутона Добави новина. Дали да бъде топ новина, може да я изберем. Избрана е категория новини, заглавие на новината. 3. Заглавие на различните езици. Също може да въведете снимка на новината. Има възможност да зададете дали да се визуализира в дясно. Тук пишете мета заглавията на различните езици, които се поддържат в сайта. Мета описанията. Текст на самата новина на български, английски и запазвате информацията. Тук е отново новината, която създадохме при останалите новини. Може да правим активна или неактивна в сайта от редакция. Като махнем отметката на активно, тя ще стане неактивна и запазим промените. Как да си създадете опции за имотите? От настройки на имотите, държави и области са въведени в момента всички области в България. От редакция на областта може да правите активна или неактивна дадената област, в зависимост от това дали желаете да бъде видяна в сайта ви, да бъде достъпна. Може да си добавите нова област, ако желаете. Задавате и име на български, английски и руски. Видовете имоти са по същия начин организирани в сайта. Въведени са примерни видове имоти, които от редакция могат да бъдат правени активни или неактивни.
Може да си добавите нова категория имот, като може да зададете и да бъде показвана вляво, записвате името на категорията и запазвате промените. От видове екстри може да въвеждате нови екстри на имотите си. Има примерни въведени в системата. Може да редактирате в зависимост от това дали искате да бъдат видяни в сайта ви, като ги направите неактивни. Видове особености. Аналогично, може да си добавите нова особеност, като и зададете имена на различните езици в сайта ви. От настройки на уебсайта може да промените името на сайта си, като това става от заглавие на уебсайта. Може да напишете името на сайта си тук и кратко описание за него с няколко думи и да запазите промените на различните езици. От настройки на сайта може да задавате ключови думи, описание и заглавие на сайта, които са важни за SEO оптимизацията. От ключовите думи ги изреждате в тези полета, разделени с запитайка на различните езици. Описание на сайта въвеждате в тази част. Заглавие на уебсайта, както вече ви казах, се въвежда от тук. То е също важно за SEO оптимизацията. Футър текста съответства на този текст в долната част на сайта в футъра. Може да си въведете какъвто текст желаете на различните езици в сайта си. Facebook Likebox е фен страницата ви с лайковете. В сайта може да си вградите, като напишете адреса на фенската си страница на вашата фирма и запазите промените. Ляво меню на сайта. Може да въведете текста на различните езици за лявото меню в сайта ви. От думи по сайта може да променяте дадени полета във вашия сайт на различните езици, които имате. Така се работи с админ панела на сайта за недвижими имоти.